Министерството на отбраната работи по три приоритета, които да подобрят работата на модулите от българската армия, които подпомагат населението при кризи, бедствия и аварии. Това каза министърът на отбраната Велизар Шаламанов, след като откри кръгла маса, посветена на тази тема. Той подчерта, че трябва да бъде изготвен един добре разбираем каталог на способностите на българската армия в Министерството на отбраната за подпомагане на гражданските власти. Въпросът е, според мен, важен, тъй като през последните години е натрупан доста опит, разработени са различни модули за действия при различен тип бедствия, при различен тип кризи. В Министерството на отбраната стараем да ги унифицираме, да ги развием, съответно те да бъдат максимално адекватни на изискванията за подпомагане на гражданските власти. Велизар Шаламанов съобщи, че използването на способностите на българската армия не се планира в бюджета за отбрана, а разходите им се възстановяват чрез Комисията за защита на населението. Според него обаче е добре да има още яснота как се изчисляват тези разходи и как да бъдат възстановени. Търсят се възможности и за европейско финансиране. Развитието на тези модули с специфична техника, която да позволява както изпълнение на задачи, свързани с отбраната, така и защита на населението, изисква допълнителна инвестиция, която се надявам, че бъде постигната през националната програма и във взаимодействие с МВР и с общините. Велизар Шаламанов подчерта, че ТЕРЕМ също има възможност да дооборудва различен вид военна техника за действие в кризисни ситуации, включително сега през зимата. Те могат да бъдат в допълнителна помощ на МВР и фирмите по общините. Ако прогнозите се сбъднат за по-топла зима, няма да има проблем с това отношение. Нещо повече, за първи път по-сериозно ще бъдат включени структурите на Министерството на отбрана, Българската армия. Двамата министри на отбраните и на вътрешните работи уточниха тези детайли. И в плановете за зимата, при евентуална бедствена ситуация, ще бъдат привличани и те. Министър Шаламанов коментира и активното включване на българската армия в помощ на пострадалите от поройните дъждове и наводнения през лятото. Добрата оценка идва от кметовите и от областните управители. Тя е много позитивна. Именно за това си има възможност да се срещна с участниците от модулите и от Крумово, и от Плевен, да наградим тези, които са се проявили. Военният министър посочи значението и на анализа на практиките, свързани с вътрешно-ведомственото, с регионалното и с международното взаимодействие. Той съобщи още, че правителството ще предложи национален координатор по киберсигурност. Това се изисква от плана за действие по киберсигурност на НАТО.